А? Коста А? Коста А? Не, добре. Какво става, Човек, по-бързо не можа. По-бързо не можа ли, бе? Ой, ще малко падал по-бързо. Да си ба майката. Аз съм два пъти ще ударим пак стената и ще ударим. Мина много близо. She said I'm that nigga. I said I'm that nigga, bitch. I already know it. I come with bad weather. They say I'm a storm. I made love to it. First I had to tell her 20,000 watts. She said I'm that nigga. I said I'm that nigga, bitch. I already know it. I come with bad weather. They say. Не, може ли сенднуц на капака да снимаш? Здрасти. Сенднюц на китайски. На джапанис. И ще сложа тук как пише кисело зеле, брат. Кисело зеле. Freedom of jail, clips inserted. A baby's being born, same time a man is murdered. The beginning and end. As far as rap goes, it's only natural. I explain my plateau and also what defines my name. First it was nasty, but times have changed. Ask me now, I'm the artist, but hardcore my signs for pain. I spent time in the game, kept my mind on fame. Saw fiends shoot up and do lines of cocaine. Saw my close friend shot, flatline am I sane? That depends. Carry Mac 10s to practice my aim on rooftops. Take CD covers the trees, line a barrel up with your weak. Скажи сега за тази кола, какво става, какво ще се случва с нея? Колата е 36, 318 S. Какво ще правим днеска? Ще се отървем от интериора, всичко излишно като тегло. Ще скорбим интериора накратко. Ще свалим, най-добрия случай ще свалим и мокета. Колата няма мотор, мотора се подготвя, support модули ще му правим. Като целта е 450-500 коня, сейф. Окей. Aftermarket бутала, биели, РП шпилки на долнището, на главата, спортни белни лагери, като също е ревизиран мотора, хунингован е блока, прегледане, всичко е точно, главата също е ревизирана. И това е, като цяло почваме да правим дурабилитите си. BMW! BMW! Разкажи малко за къстъм боята на колата. Къстъм боята на колата е No Clear Coat Edition. Приливаш тлак. Приливащ лак, като целта е улекотяване, както казах, самата идея в момента е да улекотим колата и капака доста добре се вписва в нашата концепция. Yes. Това го издрежи. Това беше много тъпо. Ама ти по принцип бил ли си канен на Next Level, бе? Не, но... Абе брат, какво е това, бе? Брат, не иска да говоря. Ти обаче не става. Изненада. Какво е това, бе? Човек, винаги съм си чул, що колата мириш така. Тя, впрочем, не го не емита отвътре, откакто е взета. Е, това е причината, е сгнили ябълки. Ти не беше ли детайлър по едно време? Заминава. Андоя, може да ползваме твоята жилетка, бе, като караме. Ако ще караме зимата, да ползвам твоя задължителен комплект. Как ще караш зимата, като ти е разглобен мотора? Затова по-натам. Тук украли ли са тая? Да, Не го разви. имам само секрет. И 4 имам секретни бъди. Брат, фу. Те са 3. Това не е добре.
Извадили сме всичко от колата. Искаш апдейт ли? Да. Кажи апдейт. Апдейт? Какво става? Какво става? Добре, извадихме всички части, разгубени, свалени от колата до момента, които са били вътре на склад. Тук може да ги видите, ниче интересно. И в момента почваме работа по разгубяването на интериора. Ще свалим първо седалките. Фарови Бош. Задни. 6 да някой писка. Сваляме седалките. Предни, задни, продължаваме към корито, защото е по-лесно. Ще изтърбушим багажника. В най-добрия случай трябва да изкараме и мукета от колата. Но това е доста оптимистично за днескашния ден. И това е. Май почваме. Към мене, че се тава. Майко, стъклата почна да изотрява. Къде са бутат? Тя е една отверка. Стабилна. Стабилка. Голяма. Мазна. Фен ли си на Димов? Как? Ама не му знам много песни. Май трябваше да почнем от тавана. Тя не слизат ли лесно? Да. Всъщност да. Я. Как се купи това, бе? Кой спомен? No, break it, it's fine. No, break it, it's fine. Yes. Успях да го пне. Нагоре. Колко е така? Виждаш ли? Побеж. I'm tired, boss. Чакай бе, къде е болта? Не е ли при теб, брат? При мен? Той де ти свали. Тук е, аз го пазя. Убивам. То кабел трябва ли ти, бе? Мерси. Чакай, че плачат всякакви. Брат, ще да е много по-лесно. Само да Как влизам видим. за нощ, не ви ли трябва? Yes. Не знам, маняци, на мен вече ми е лошо. Колата изглежда леш. Добре. Трябва да сваля тази пластмаса. Да сваля и колоната. Майко, как я изкарах тази кора? Как да я изкарам, само е това, ама го дръпнах и направи те почнах да се дигам. От друга страна е пак. Бач. Какво стана, бе? Извадих я. Кинга да кажа. Море енерджи. Що бе, тя е здрава, бе. Може да я продадем на части. Ми да. Как се деле, човек? Какво ли има? Тук знаеш ли какво има, бе? А? Тук знаеш ли какво има? Така е, ако го махнеш. Така е. Тук знаеш какво има? Така е. Не бе. Там може да си криеш коката. Кока-кола. Човек, виждал съм от други коли, нищо не се случва вътре. Брат, то не излиза това.
Пробвай с макетния нож. Ако някой от вас знае точното предназначение на Не, това капаче, там може да напиши в коментарите за това. просто отлепи. Yes. О, Виж, тук има още изолация, шумоизолация. брат, знаеш какво? Пусти го и ще принасяме кокаин с колата. Наркоман. Аз мисля биг бизнес, брат. Бизнес, бизнес. Не съм наркоман. Може да се махнат седалките. Не, след малко. Мисля там да махна кората. Внимателно. Тук е много мокро, брат. That's what she said! Тото е, защото е всяка тя миха, аз видях, то влиза вода от този джам. Той зато и беше му хлясва акурат. Уау, ила! Днес не е много голям, брат. Човек като сухар, разкарай го от мен. Чай, че живо. Пак. Тук между не знам дали се вижда. Обаче легена се пробвахме веднъж да вдигаме колата на него и той се обгъна. Фикс, брат, като нов е. Виж, нямаме нищо, не знам, не се вижда. И в момента момчетата работят по... Робите работят. Свалянето на таблото, понеже трябва да извадим мукета. Който е разглобял, знае, че мукета е захванат в основата на таблото. Ето тук някъде. Made in USA. И това е. USA. What the fuck is a километър? Брат, е тук те пише. Добре, това е за сега. Корица свалени. Има страшно много буклук. Тук. От друга страна също. И продължаваме с работата. Ти, апдейт колата. Колко е часа? 12 без 10. Това е състоянието. Мукето още е вътре, обаче корите ги няма. Отзад всичко е изкорбено, освен битума, нали? Багажника също е изправен, легена, който по-нататък ще бъде изрязан. Обаче мислим да спрем тук, защото все пак когато се кара зимата, най-вероятно, надявам се. Та е по-добре да има мукет. Затова ще го оставим за сега. Когато ще има най-дея по-стоков вид, няма бие на очи. И да, няма да е баш варел. Зимата няма да е толкова непоносима. Добро утро. Ден втори. Вчера не сме снимали особено, понеже свърши батерията на камерата, но това е положението. Махнали сме кори. Свалихме битума от колата, поне от задната част. Тавана, който между другото доста се прецакахме, не знам дали се вижда. Това покритие може би трябваше да го оставим, но ще го сваляме допълнително. Колата общо взето е готова за зимата. Вече като сглобим другия мотор, който по-нататък ще видите със сигурност, ще бъде махнат мукета. Свален също така и битума под седалките, си вземат метални стелки. Когато приключи зимния сезон и спрем да експлоатираме на пътя. Това са всички букуци от колата. Интериор, който поначало не ставаше за нищо, беше разлепен, гаден, дупчен с види. Стария собственик има доста интересен метод да го върне към живот. Въобще нищо не е върнал.